Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Здравейте, приятели! Днес искам да ви разкажа за душата. Нашата безсмъртна душа е част от Бога. На Земята ние имаме едно малко по-различно определение за това какво е Бог. Ние смятаме, че Бог е едно върховно същество. Но определението за Бог в духовното не е същото. В духовното Бог е съвкупност от духовната, менталната, интелектуалната, емоционалната и всички други еманации на съществата изобщо. Бог съдържа всяка една от нашите души и ние като души се съдържаме в Него. Затова, когато нашата душа слезе тук на земята в поредното си прераждане, ние казваме, че вътре в себе си тя носи Божията искра, защото е част от Бога. И слизайки на земята, тя овладява човешкото тяло до такава степен, че да се превърне едно цяло заедно с него. Всяка душа, слизайки в поредното си прераждане на земята, има предварителен план. Кой прави този план? Има същества в отвъдното, които отговарят за планирането на всяко прераждане на всеки един от нас. Как става самото планиране? Душата знае кога ще се роди, къде ще се роди, кое ще бъде нейното земно семейство, какви уроци тя ще научи чрез него, какъв път трябва да измине и с какъв земен опит трябва да се върне обратно в отвъдното. Нашата безсмъртна душа има и една много интересна честота и вибрация. Тоест, нашата душа е като вид насочена енергия, която слиза и се въплатява като енергийна цялост в тялото. По-нататък ние ще говорим за тази честота и вибрация, които са характеристики на нашата душа. И чрез тях как тя разпознава своите духовни половинки, как тя намира хората, които трябва да срещне в земното си прераждане. Това е една също много интересна тема. Но да се върнем на плана на душата. Какво е заложено на всяка една от нашите души? Различен земен живот. Например, една душа слиза и е заложен кратък земен път. Какво означава това? Още след раждането детето може да умре. Земното семейство преживява много тежко подобно нещо. И погледнато отстрани, ние започваме да се питаме: нима това е бил Божият план за тази душа? Веднага след раждането, едва въплатена в тялото, тя да се върне обратно в отвъдното. Но в Божия план тази душа е дошла не заради собственото си прераждане. Тя е дошла, за да научи на нещо земното семейство, в което тя се ражда. Понякога душите имат също кратък земен път. Деца умират на 3, на 4, на 5 години. И семействата им са съкрушени. Но поглеждайки в записите Акаша, какъв е пътят на тази душа, ние установяваме, че на нея й е бил даден кратък живот.
И този живот е подпомогнал нейните близки, нейното семейство или самата нея, и по този начин тя се е издигнала и е минала на друго ниво, като е помогнала на себе си и е помогнала на земното си семейство. В много случаи децата, които са на 3, 4 и 5 години, имат все още отворено съзнание. Тоест, те помнят предишните си прераждания. И често пъти родителите им говорят, че знаете ли, нашите деца разговарят с някакви невидими приятели. Те разказват неща, които няма откъде да са чули или които не разбират. Но всъщност децата, или да го нарека така, душите, въплатени в тези деца, разпознават невидимите същества от отвъдното, които им помагат или общуват с тях на едно друго ниво, за което по-нататък ще говорим. След 4-5 годишна възраст обаче съзнанието се затваря. И тогава душата, въплатено в човешко тяло, става, образно казано, сляпа и глуха. Тя не може да чуе знаците от отвъдното. Тя е забравила земния план, който е начертан за този земен живот. Тя не знае какво следва. Тя не знае как да се предпази, макар че тя горе в отвъдното, преди да тръгне, е предупредена, така да го наречем. Как да се пази, кое да избегне, какви ще бъдат проблемите, как да ги решава и всичко останало. Кога душата си спомня коя е, каква е и защо е дошла. Това понякога се случва след много големи сътресения. И сякаш, чупейки се вътре в себе си, тя трябва да се събере парче по парче, да се преподреди. И в този момент на преподреждане тя започва да си спомня коя е и каква е. Не случайно след големи сътресения, които хората са преживяли, те стават други, те стават различни. Това е белег, че душата им се е пробудила, че тя си е спомнила за какво е дошла. И ако до тогава се е отклонила от пътя си, от предначертания отгоре, от отвъдното път, тя си спомня в коя посока трябва да върви и прави, образно казано, завой в земния си живот и се обръща към неща, от които до момента не се е интересувала. Това обикновено се случва при хора по видимия начин, които се разделят с партньори, сменят професии, сменят дома, града, държавата, заминават да живеят на друго място, започват да се занимават с абсолютно противоположни неща на тези, които до момента са правили. Понякога планът за въплатяването на душата включва не веднага влизане в тялото, в плода, който е в корема на майката, а включва едно идване на душата още преди яйцеклетката да е оплодена. Какво означава това? Душата, образно казано, идва в това семейство, за да събере информация. Кои са те? Как тя ще живее в земния си живот с тях? За да свикне, образно казано, с тях. И често пъти по-интуитивни родители са споделяли с мен, че действително те са знаели какво дете ще родят, как ще изглежда и как ще се казва. Често пъти обаче душата не влиза вътре в плода, докато той не се роди.
Понякога тя е заета с довършване на предишен живот. Понякога тя е заета с, образно казано, неща, които се правят горе в отвъдното, като работа, като интелектуални проекти, като неща, за които ние ще говорим по-нататъка, защото ние си мислим, че когато човек умре и то просто всичко свършва. То не е така. Горе в отвъдното хората не са свикнали, че може да се работи. Но горе в отвъдното душите са заети или с помощ на други души, или с различни видове интелектуални или духовни проекти, които са в помощ на хората на Земята. Често пъти аз съм наблюдавала случаи, при които душата дошла в този живот да се въплати в конкретното тяло, не се въплатява в него или е изхвърлена, защото родителите са решили да направят аборт. Това е нарушение на божествения план, за съжаление. Но ние не можем да виним родителите, защото всички те, като човешки същества, са с затворено съзнание. Те не знаят, че пакостят на душата по този начин. Какво се случва с душата? Тя много бързо се връща в отвъдното и за нея веднага се търси тяло, за да може да завърши мисията си. Срещала съм много пъти души, които се въплатяват към 4-я, 5-я, 6-я месец в плода, който се намира в корема на майката. И понякога те общуват с бъдещото си семейство. Т.е. получава се една много интересна, интуитивна или мисловна или телепатична връзка с тях. Често пъти обаче, когато душата дошла да се въплати в това тяло, не може да се въплати веднага. Тя може да пристигне към края на първата година от раждането. Тогава ние говорим, че детето не проявява никаква особена комуникация с родителите. Но това са отделни случаи, за които ще ви разкажа в следващите видеа. Имаме още много да говорим за душите и за техния път. Важното обаче е да знаем, че всички ние сме безсмъртни души, въплатени в човешки тела, в конкретното си прераждане тук на Земята. Всички ние сме дошли да се усъвършенстваме, да се развиваме и да помагнем на човешкото общество да се развива. Благодаря ви, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващото видео.